населението в Тривича, в Белича. И така даваме думата за откриване и приветствени слова на кмета на община Лозница, господин Севгин Шукри. Честит празник на всички! Уважаеми официални гости, добре сте дошли в най-хубавото село Крояч, тук в нашата община Лозница. Борбеният дух и единството, което село Крояч показва, дава сигнал за едно ново начало. Старта е даден!